След срещата на върха на Къде отива Европа, коментар на Любомир Кючуков, директор на Института за икономика и международни отношения. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Срещата на върха мина под знака на скандала. Този път акцент беше Орбан. Да, това беше една от темите. Акцента, поводът беше Орбан, поводът беше закона. Този противоречив закон. Който беше приет в Унгария във връзка с образованието и обучението на децата до 18 годишна възраст. Всичко това свързано с правата на гейове и лесбийки, но тук това беше повода. Проблема е доста по-дълбок и той е свързан с това наистина на къде отива Европейския съюз. И това е точно дебата, който се води, който би следвало да приключи според плановете на Европейския съюз следващата година в рамките на така наречената конференция за бъдеще на Европейския съюз. Между другото, конференцията това не е събитие, това е процес. Това е дебат, който трябва да продължи в течение на цялата година. А Рюте дори изгони Орбан. Казва, какво правите в Европейския съюз? Това е точно отглас от този голям проблем. Дали Европейския съюз в крайна сметка е една общност с поделени ценности или това е един общ пазар, т.е. стопанска структура. И между тези две неща, между другото, това фигурираха като опции още в позабравените пет точки на Юнкер за различните опции за Европейския съюз. Това бяха две от възможните опции. Но в крайна сметка нещата опират наистина повече наднационални органи, повече интеграция, задълбочаване на интеграцията или крачка назад към повече права на националните държави. Големият дебат е тук. Защото Макрон каза, разкъсва се Европейския съюз заради култура и ценности. Сега е такъв момент. Действително това, този проблем през последните години придобива все по-видими измерения. Между другото, Европейския съюз през него все по-ясно се очертаха поредица от разделителни линии между по-богатия север и по-бедния юг, между пестеливите, които, ако си спомняме, бяха групата на четворката на пестеливите и тези, които разчитат повече на европейски средства. Все по-видими стават разделенията между източна и западна Европа, между другото. И колкото и да е странно, с взаимни претенции, за които като че ли и двете страни имат достатъчно основание една към друга. И конкретният случай с Орбан е точно такъв. Дали, бидейки в Европейския съюз и до каква степен всяка страна членка трябва да се придържа към общите правила от една страна, а от друга страна как се създават тия общи правила? И могат ли те да се приемат без съгласието на отделна страна? Защо, господин Кючуков, се чертаят все повече дебели червени разделителни линии? Защо няма обща политика Европейския съюз? Единственото, което го обединява, това е санкциите. Санкциите срещу Русия, срещу Турция. Защо няма? Защото Европейския съюз се сблъска с поредица от кризи. Второ, защото всяка държава естествено търси своя отговор на част от тези. А тези отговори, част от тях, те не са общи и не намират общо такова. Тоест, в крайна сметка, това няма общо решение, защото има 27 държави, всяка от които защитава собствените си интерес. И Европейския съюз често от една страна е упрекван за това, че не взима решение, от друга страна, че налага решение, както е от страна на Орбан, че се опитват да му наложат решение. А тук става дума за баланси. За баланси и за наличие на добра воля. За съжаление, вие сте права в друго, че като че ли напоследък бяхме стигнали до там, че санкциите спрямо Русия бяха единствената, най-видимата обединителна плоскост за Европейския съюз. На последния съвет показа, че и това не е така. И тук виждаме пропукване, когато става въпрос за държавите членки. Не, тук аз не бих казал пропукване. Тук виждаме просто еволюция в позициите на редица държави членки. Между другото, от тази гледна точка този съвет беше много интересен, защото на него тихомълком и без почести беше погребана стратегията на Борел
за отношенията Европейски съюз-Русия, която той прокламира само седмица преди това. И каква е причината за това? Това беше, може би, най-конфронтационният документ, създаван някога от Европейския съюз спрямо Русия. И на фона на срещата Байден-Путин, той прозвуча доста странно, бих казал дори. И се получи така, че докато Байден ясно показа, че бъдещото противоборство за глобално лидерство в света е основно между Съединените щати и Китай, и той търси диалог с Русия, в смисъл да минимизира поне риска от директен конфликт, той изведнъж Европейския съюз като че ли пое ролята на основен балансьор на Русия, основен противовес. Но това, както и на Русия, така и на Европейския съюз, би била една вторична роля спрямо първичното противоборство за лидерство. Ялова ли е ролята на Европейския съюз в този триъгълник? Русия, Съединените американски щати, Китай. Тук големия въпрос е дали това е триъгълник. Защото след многополюсния свят, в който живеем, сега върви процес на аз нещо, което наричам вторична биполяризация. Света отново се движи към двуполюсност по линия на основното противоборство Китай, Съединени щати, тъй като това е реалната борба за глобално лидерство. И дори идеологическата платформа на това, права на човек, авторитарни режими срещу демокрация, отрежда на Европейския съюз второстепенно място, като подгласник на Съединените щати, респективно и Русия в една или друга степен се превръща в подгласник на Китай от гледна точка да на това противоборство. А какво може да направи Европейския съюз в това противоборство между щатите и Китай? Това, което Европейския съюз подаде заявка, но все още не е осъществил, то се съдържа в амбицията за придобиване на стратегическа автономия. Т.е. Европейския съюз да стане действително глобален играч. Но според мен как тук да са необходими това? Поне три неща. Т.е. това, което е необходимо е еманципация в поне три полета. Политическа еманципация от Съединените щати, икономическа еманципация и търговска от Китай, ресурсна от Русия. Като веднага следва да се добави. Еманципация не означава конфронтация. Означава сътрудничество, но без зависимост. Ако Европейския съюз не извоюва това, т.е. ако се откаже от тезата си за стратегическа автономия, той ще седне на масата на глобалните играчи, но на втория ред. Какъвто и в момента. Нали? На това място Европейския съюз партньор, се намира в момента. В момента тенденцията е малко по-различна. Тя все още не се е оформила в тази двуполюсна плоскост, за която говорим. Света е многополюсен и Европейския съюз има своето място, достатъчно самостоятелно, но ако се запази тази тенденция, неминуемо нещата вървят в тази посока. А възможност за среща на върха с наличието на Путин, да участва и Русия в тази среща, нещо, което каза българският президент Радев. Това беше предложение, направено от Меркел, подкрепено от Макрон, подкрепено в последствие от Италия и от Испания, т.е. от най-големите европейски държави, и от България, и от няколко други държави, което беше блокирано от прибалтийските държави и Полша, които категорично се противопоставят против диалога с Русия. Но първо, без диалог с Русия, Европейския съюз не би могъл да постигне сигурност, договорена сигурност, взаимно договорена сигурност. И второ, диалога между Брюксел и Москва не може да преминава през Вашингтон, както в момента се получава. И то от много отдавна преминава този диалог през Вашингтон, особено сега с Байден. Не случайно именно Франция и Германия, страните, които са най-заинтересовани от самостоятелен диалог, излязоха с това предложение. Не случайно толкова негативна беше реакцията, особено на Макрон, на президента Макрон, спрямо блокирането. Това ли са най-лошите отношения между Европейския съюз и Русия? Нещо, което каза фон дер Лайен само преди седмица. Без всякакво колебание. Отношенията никога не са били на толкова ниско ниво. Големият проблем е не само, че те сами по себе си са конфронтационни, но че тази конфронтация ескалира и второ, че самият диалог беше превърнат в елемент на конфронтацията. Защото, нека да си спомним само срещата Борел-Лавров,
Тоест, диалога от средство за решаване, от инструмент за решаване на спорове се превърна в трибуна за отправяне на взаимни обвинения, което естествено не води до никъде. Сега отношенията са базирани единствено и само на санкции от страна на Европейския съюз. На практика в до голяма степен отношенията са, разбира се, има и търговски отношения, има и политически. Не би могло да се сведе всичко само до санкции, но основното, което определя отношенията Русия-Европейски съюз, е конфронтацията, а инструмента са санкциите. Европейския съюз и Турция? Друга много важна тема, която беше обсъждана на срещата на върха. Да, безспорно, тя беше обсъждана между другото и преди това, по време на визитата на Байден в Европа. Позицията на Турция също е много важна, както в геополитически план, така и от гледна точка на много практически политики, каквито, например, са беженския проблем. От гледна точка на в геополитически план Турция безспорно е част от НАТО. От тази гледна точка тя е съюзник на Европа, на европейските страни. От друга страна тя поддържа много добри отношения с Русия и това, което Турция и Русия успяват да постигнат напоследък, изхождайки от коренно противоположни интереси и позиции, те намират общ интерес в това да изолират Съединените щати и Европейския съюз от решаването на редица регионални проблеми. Както беше в Сирия, както беше в Нагорни Карабах, както не успяха в Либия, но се опитаха. Тоест, Турция се профилира като регионален лидер и като глобален фактор. Застрашени ли сме от мигрантски натиск? Нещо, с което винаги ни плаши Ердоган. Мигрантски натиск винаги ще съществува, докато не се реши причината, докато не се намери решение за проблема. А решението на проблема не е в затварянето на граници. Докато има войни, ще има бежанци, докато има бедност, ще има мигранти. И тук въпросът е как да се търси решение на тези проблеми там, където те генерират. Толкова години не може да се намери решение. Да. За Сирия, например. Колко годишен стана този конфликт? И не само. Израел-Палестина и какво ли още на целия Близък изток? Когато има геополитически сблъсък, какъвто е в момента, когато регионалните сили не търсят споразумение, когато аз дори се боя, че войната се превърна до голяма степен в морално и юридически допустим инструмент за решаване на спорове. Нещо, което изглеждаше немислимо съвсем доскоро и когато ние на практика загубихме от политическата си лексика самата дума мир, тогава естествено, че всичко това ще рефлектира отново върху нас. В крайна сметка всички ние по един или друг начин сме ангажирани с тези конфликти, и всички ние страдаме от тях. Доколко са влошени отношенията между Европейския съюз и Турция? Членството на Турция в Европейския съюз е по-далечно ли става? За членство на Турция в Европейския съюз в момента трудно може да се говори, въпреки че на практика никой не е произнесъл и няма да произнесе официално тази присъда, но от момента, в който почнаха преговорите за членство, това беше 2005 година, двете страни, Европейския съюз и Турция, се раздалечават вместо да се приближават. Това заради политиката на Ердоган ли е? До голяма степен да. Защото това, което Ердоган прави, той явно върви към авторитаризъм, към налагане на едно достатъчно авторитарно управление, базирано от една страна на национализма, растящ национализъм, и от друга страна на една пълзяща, макар и контролирана ислямизация на обществото. Всичко това с нарушаване на базисни права на хората. И ние не виждаме една крачка да бъде направена от страна на Ердоган, именно това, което вие казвате, това, което беше поставено от страна на Европейския съюз. Ердоган се опитва. Помните, имаше много точки на времето. Ердоган се опитва да маневрира между различните полюси световни и между другото успява да го прави достатъчно успешно именно на база на противоборството, на конфронтацията. При отсъствие на конфронтация на него би му било много по-трудно да осъществява тези маневри. Господин Кючуков, какво е финансовото състояние на Съюза? Ето в момента всички държави чакат пари. Към някои от държавите вече потекоха пари. България все още пари няма да получи, защото не си е подала планът.
Европейския съюз прие миналата година както 7-годишната си финансова рамка, така и плана за възстановяване, наистина с едни безпрецедентно количество ресурси. Така че от тази гледна точка Европейския съюз осигури възможностите на всички страни да получат финансиране за своето възстановяване. Кога ще успеят да го получат, който е в случая с България, и как ще ги използват, което е още по-важно, вече зависи от самите държави. Кога най-рано може да получим средства, вече към някои държави, пари ще дойдат в най-кратки срокове? Първото, което е необходимо, е да подадем своя план. След това този, без него няма никакъв. След това този уверението план трябва да бъде... Уверението на служебния кабинет, че ще бъде подаден този план края на юни месец, да, да видим. Да, при това служебния кабинет наистина успява максимално бързо да свърши това, което беше забавено с година и повече. След това предстои процедурата по одобряване на този план, както от комисията, и тук трябва да се помни, че той се одобрява и от съвета. Той си от държавите членки. Това е много важно уточнение. Ако не е одобрен, той се връща за преработване. Точно така. И за пръв път от държавите членки също имат своето, имат право на думата за всяка, за плана на всяка една конкретна държава. И едва след това вече, когато бъде окончателно одобрен, вече по отделните програми ще почне да се получи финансиране. Реалистично е в началото на следващата година. И на финала на нашия разговор с една дума, да завършим както започнахме. На къде отива Европа? Европа, това към което трябва да върви е дебата за собственото си бъдеще, да си намери решение на собственото си бъдеще, т.е. да се погледне в огледалото и да определи посоката. Защото това, което в момента се опитва Европа да тръгне, е едновременно в две посоки. И напред към задълбочаване на интеграцията и стъпка назад към повече национални държави. А това е състояние на шпагат, което не е устойчива поза. Благодаря ви и до нови срещи. Любомир Кючуков пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Вие останете с нас. Това беше всичко от нас за днес. Очаквайте ни утре точно в 19:30, а сега останете с програмата на телевизия България онер.